Скъпи приятели, в град Ямбол сме, ето, любезният ни домакин, Ачката и Янко Сан. Бяха така любезни да ни доведат. Дай насам чисто дами. При какво? Какво виждате? Автомат за червей. за стръв. Ето, тук пише инструкция за ползване на автомат. Пинки, торен, белички. Пинки, торен, тук има белички 3 дози за 1,20 лв, цветни белички, цветни 3 дози, жълъдов черви и така нататък. Жълъдов, много. Така, ето тук на На дисплейчето. жълъдов се лови скобар, тук също има някакви Точно неща. така. Така, благодаря. Така, Който не вярва, ето на апарата. Допълня, че в Ямболския край няма скобар, тук има алай. Няма, обаче пък имате, защото в Софийския край има много скобар, но няма жълъдов черви. Така, По 20 см. пуска ресто. Нали? чудесно, Смисъл, машината връща. точно така. В момента инструкция за ползване. Преди всичко погледни клетката до вратичката за отваряне дали е пълна. Точно така, Да не е за в да не... газа. Нали? Оп, каменица за скобар. Мъжете знаят защо. И ето тук, е скъпи чудесно. другари, може да си закупите. За съжаление, автомата не е зареден. Иначе щяхме да си Както в 3 вземем през нощта, така и в 5. За вас предаде кой? Генка Шикерова. Чудесно. Ямбол е града, Ямбол е стила. Чудесно.